Знаете ли какво реално празнуваме с този празник Баба Марта? Този празник, приятели, няма нищо общо с християнството. Това е езически празник. И корените на този празник се коренят в идеята, че преклонена глава сабя не я сече. Познато ли ви е това? Ние си закичваме едни конци по нас, след това по дърветата, с идея за здраве, да ни донесат здраве, плодородие, щастие, радост, късмет. Какви са резултатите от това нещо? Имаме ли днешното общество, тези неща, които се надяваме, че ще ги получим чрез тези конци? Защото реално ние купуваме тези конци, за да умилостивиме Баба Марта, да не се разгневи и да не ни рекетира. За съжаление, днес подобни празници доказват, че ние нямаме християнски традиции, християнски мироглед и ценности. Ние сме хора, които навеждаме глава, за да не я сече сабята.